Това определено е най-интересният Макдоналдс, който съм виждал до момента. Както може би сами се досещате, цялата улица мирише на пури. Следващото място, на което отиваме, е перлата в короната на Майами, а именно Майами Бич. Мана има 4 игрища за волейбол и на 4 игра. Мана има 6, 8, 9 и хи! Казва се в 11 часа, че документите ни за коризотри не са наред. Куфара ми се щупи. Падна му дръжката, тук се нарязах целия, станах в кръв. Следващото място, на което отиваме, се нарича Little Havana или Малката Хавана. Хавана, за тези, които не знаете, столицата на Куба. Little Havana представлява нещо като кубински квартал. Така че ще се опитаме да видим малко от кубинския свят, макар и в Майами. Това е някакъв кубински магазин, вече сме в кубинския квартал и паркирахме тук на паркинга на един кубински магазин. Всичко е на испански. Има и между другото всички хора са местни, няма такива туристи като нас. Всички са някакви явно кубинци или латиноамериканци. Ето това, приятели, е мексиканска кола. За хората, които не знаят, в Мексико колата е като религия. Там има градове, даже които пият повече кола, отколкото вода. Даже ако се сетите името на града, ще ви го напишете тук. Папая ще е добре, ананас няма. Тамариндо. Не, ананас ще е добре. Нямам идея какво е. Да, ще е добро, ама ананас беше по-интересно. Ананас ял, да. Passion fruit. Маракуя. Няма ли на английски преведено какво е тамариндо? То на английски е тамаринд, на испански е тамариндо. Ще заложа на сигурност на кокчките. Кокошките се разхождат тук до камарото и до гордия му собственик. Вкусно ли е passion fruit? Нищо особено. Пробвай го. Нектар, бе. Аз съм нектар, дет баба ти прави на село. Да. Само дето... Точно като за $1. Трябва да разберем къде ще отворим колата. Трябва да цират. Я да видим. Оп! Играч. Играч. Хубава е. Да прочетем малко историята. Все тая, нищо няма, ще казах. Това определено е най-интересният Макдоналдс, който съм виждал до момента, поне аз. Не мисля, че съм виждал някой такъв толкова специално направен. Където съм бил, нали, в различни държави, също се е Макдоналдс като Макдоналдс. В България, в Америка горе-долу са едни и същи, само дето тук естествено са по-големи. А пък той е с рисунки и с всичко. Welcome McDonald's of Little Havana. И тук има Роберто Торес. Певец, пише всеки кой е. Италия, актриза. Харесахме се магнитчета, топ офертата 4 магнитчета $10. Даже супер оферта беше 4 магнитчета $10. Или както се случва в момента, 2 магнитчета за $10 за Ганев и 2 магнитчета за мен за изпари. Кале 8. Къде бе? Да си взема? $30 риска няма да си взема. И виж, шовите са много интересни. Другото, което е много интересно, е, че по тази улица, по която се движим в момента, която Хавана, малката Хавана, хората се снимат. Я мама снимай до това също. Както може би сами се досещате, цялата улица мирише на пури. И наистина, между другото, усещането е все едно наистина сте в Куба. Хората тук предимно са латиноамериканци, да, общо взето най-вероятно ние с Ганев сме единствените, които не говорят испански. Тук даже като те заговарят да ти продават нещо, че говорят на испански, поздравяват те на испански. Тук има жива музика.
Като бяхме от другата страна на улицата, се чуваше живата музика и можехме да ги видим как свирят, обаче вече явно са в почивка. Сега. Види tu, брате. Хубава тениска, брат, къде продават такива? Ето го, Лео Меси. Абе, името на улицата е Кале Очо, което означава 8-ма улица. Следващото място, на което отиваме, както и доста вероятно това да е последното, е перлата в короната на Майами, а именно Майами Бич, или по-точно Мъсъл Бич. Харесали сме си един паркинг, който е на около 20 на минути пеша от там, за да може все пак да се разходим по крайбрежната ивица и да видим какво точно представлява. Лос Ерманос! Ето това е круизен кораб на компанията MSC, която е компанията всъщност, на която ние ще се качим утре. Ще се опитаме да се качим. Ще се опитаме да се качим утре. Доста е вероятно това всъщност е и да е нашият кораб, на който трябва да се качим утре. Така или иначе, круизът, на който ще бъдем, ще бъде отделен влог, който ще бъде качен след този, така че може да се абонирате, ако не искате да го изпуснете. Паркирахме тук на един публичен паркинг, който е точно на Майами Бич. Сега трябва само да си го платим онлайн. Оказва се, че струва. Ти обаче бачи спрем си направя. Да покажа на хората. Брат, не мога напред. Хубавото е, че човека до нас с такава пузгаща врата, не му трябва да отваря. Ганев тръгва да плаща паркинга, който се оказа, че е $2 на час, което е по-евтино от София според мен. Почти на български цени, само дето в един случай сте в София на центъра, в другия случай сте на Майами Бич. Само има някакви други пътечки. Гръцка музика между другото, да. На Майами Бич гръцка музика. Ние за какво се разкарахме до тук? Не може да има просто в Гърция. Според мен има точно двама олигофрена, които са с обувки на Майами Бич. И носят тениски на Майами. И носят тениски на Меси, да. Така, оказахме се на Мъсъл Бич, което беше една от основните цели, които трябваше. Мана има 4 игрища за волейбол и на 4 игра. Мана има 6, 8, 9 бах ти майката. Това ще го изглежда, няма да казваме бах ти майката, но изключително впечатляващо. Това са... Лежанки всички. Колко са? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 волейболни игрища, ако не се лъжа, на всяко едно се играе волейбол. Изключително впечатляващо, аз въобще не очаквам. А това тук е фитнес частта, където това е вече по твоята част. Волейбол е за мен, ти се прощангисти, брат. Оставям фитнес джията, каза, че иска да тренира на фитнеса, защото може би ще е за първи и последен път в живота му. Аз като един човек, който е тренирал волейбол 10 години, мисля да отида да видя какво е нивото на волейболните игрища. Няма да играя обаче, понеже е доста топло и съм доста потен без да играя, камо ли ако играя, така че отивам само да разгледам да видя какво е положението и след около 20-30 минути, както се разбрахме, ще се върна при него. Оказва се, че волейболните игрища са доста повече от 14, понеже тук накрая почва да стават по 3, а не по 2. Тоест може би има около 20 волейболни игрища и абсолютно на всяко едно се играе волейбол. Ето тази улица всъщност е Ocean Drive, която е най-известната улица в Майами, която върви паралелно на Майами Бич, което е ето там, а зад нас, където Ганев тренира и където го оставих преди малко, е Мъсъл Бич. За феновете на видеоигрите, които са играли GTA Vice City, това е част от играта, ето този хотел. Ето там има много интересна кола, която сега отивам да снимам. Това всъщност беше Тони Монтана в колата, която е паркирана точно пред хотела, който е от GTA Vice City. Хотелът е място, на което е сниман и филмът Scarface, естествено с Тони Монтана, който беше вътре в колата. И има в момента дори ресторант, който е кръстен именно на Тони Монтана. Ето това всъщност
е най-слънчевото време, което беше възможно да хванем и то точно на Майами Бич е най-подходящото място, но повече от това слънце не мисля, че ще успеем да видим нито днес, нито утре. Ето тук в това като контейнер са всички тежести, всъщност, които могат да се използват. Ето това са щанги, тежести. А тук съм чувал, че има един много голям звяр на дигането на тежести. Ето го. Леко се е запотил, обаче е бая здрав. Здрав като паднала ограда. Да, здрав като паднала ограда. Muscle Man се натренира. Аз се запознах с един много интересен човек, местен, казваше се Рей, снимаше с дрон. Аз имам дрон, обаче като един абсолютен глупак го забравих в стаята и не можах да го снимам. Та поговорихме с него. Той беше снимал няколко кадъра, даже успя да ми изпрати няколко. Каза, че той е тук, всеки ден снима, опитва се да стане по-добър и да прави по-интересни кадри за туристите, такива като нас. Беше доста интересно, доста приятен разговор и се радвам, че се запознахме с него. Отиваме към колата и ще посетим още едно място, което може би ще бъде последното за деня. Да, всичко е много хубаво в Майами Бич, но ето тази част е доста неприятна. Да, както той каза, вече ние сме единствените, които идваме с обувки на... Ние сме единствените идиоти с обувки на Майами Бич. Като минахме почти целия плаж. За другия път ще знаеш. Да. И да вземеш дрон. За другия път, да, ще взема дрона и ще взема чехлите за другия път, като съм на Майами Бич. Да. Нещо, което всъщност забравих да кажа, Рей ми обясняваше тук по Ocean Drive, която е най-известната улица в Майами, как преди известно време е било пълно с наркомани, навсякъде е имало, обаче постепенно всички са се изнесли до Лос-Анджелес, понеже там поради някаква причина правителството е започнало да им дава легално наркотици, за да може да не си подмятат игли и такива неща, да получават инфекции и да умират. И сега определено улиците тук са доста по-чисти. Друго нещо, което ми каза за Лос-Анджелес е, че много се краде и хората нищо не си оставяли в колите, а даже като си паркирали колите ги оставяли с пуснати прозорци, за да знаят кръците, че няма вътре какво да откраднеш. Като за последно от Озанат там, на който не се вижда много, но пише Майами Бич. Приключваме вече официално с Майами Бич и отиваме към нашата бърза червена спортна кола. И под нашата имам предвид неговата, защото той е горе собственик на нея. Отиваме да посетим, може би, последното ни място за пътуването ни в Майами. Макс. It's your birthday. It's your birthday. It's your birthday. В момента сме на такъв мост, който се разделя и в момента сме в трафик. И трафика паркира точно и тук на тази линия, която е точно където се разделя самия мост. Последното място, което посещаваме е кварталът Брикъл, богатия квартал, в който има много небостъргачи. Само ще минем с колата през него да го разгледаме и се приберем. Бяхме се най-накрая. Тази вече мислим да е по-спокойна, без готвене, понеже имаме още 6 тортили да ядем. Пуснем паралелно да си изперем дрехите, за да са готови утре за кориза. Ще се изкъпем, Ганя ще ме постриже и общо взето, евентуално Ванката и Яна може да ни дойдат на гости да ни помогнат да изядем тортилите, понеже са твърде много и ще си лягаме. Така, сформирахме тайната вечеря, ето ги нашите гости тази вечер. Ето, това е Ванката, това е Яна. Те са от влога в Нью Йорк, който може да намерите долу в описанието. Янча, как беше буритото? Добре, супер беше. Ванка? Доволен съм. Не, супер беше. Ванка, как беше Много буритото? ми е тежко, не че ще го изям. Довиждане, много здраве. Ще се видим утре сутрин. Оказва се в 11 часа, че документите ни за кориза утре не са наред и вече 21 минути си говорим с този телефон и те са решили, че е много подходяща музика да пуснат Титаник, защото явно кораба ще се разбие. Ако въобще се качим на него. Добро утро, ставаме Airbnb-то. Добра работа не свърши, макар и да не беше от най-луксозните. Никак даже. Но пък всичко, което ни трябваше, беше легло, на което да спим и кухня, в която да се изготвим. Сега се отправяме към летището, понеже на идване в Майами взехме колата от там и сега трябва да върнем там. Единственото, което ни остава е да съберем
целият този багаж в камарото. Другия път няма да купуваме спортна кола. Да. Фак. Ще стане. Ето. Готово. Заспа. Браво, бе, момче. Така, събрахме багажа. Всичко е наред. Ето. Тук отзаде са двата куфара. Искам да се чувстваш. Сега обаче ръмжи, бе, гледай. Установихме, че сме абсолютни индианци, защото не можем да се заредим, така че ще сменим колонката и ще се надяваме, че проблема всъщност е в колонката, а не в нас. Тръгнахме. Браво, бе, брат. Брат си много умен, е. Страхотен. Млад милионер. Вие с какво се занимавате? Чистия туалет. Окей. Финалната присъда е $17 за 5 галона. Толкова сме изкарчили за 3 дена. Така, това е енергийна напитка Ghost, която в България мисля, че не се среща, така че... Нека да видим. Правим тестване. Да. Знаеш ли как ще стане по-добре? Не. Демонстрирам. Климатика, брат, защото... Ще се сварим тук. Така. Слязохме на летището, оказва се, че бяхме на грешния етаж, трябваше да се извикаме такси, таксито едва успяхме да го извикаме, куфара ми се щупи, падна му дръжката, тук се нарязах целия, станах в кръв. Общо взето, Майами Airport е любимото ми място на тази земя. Още с идването нещата бяха доста зле, сега с тръгването нещата са още по-зле. Пристигнахме на пристанището, сега предстои да отидем да видим дали ще ни пуснат, но това може да гледате в следващия влог. Ако този от Майами ви е харесал, да дадете палец нагоре, да се абонирате, ако искате да видите дали ще ни качат на кораба и до скоро!